мога да сложи нищо. Та баба като нас и та не знае къде върви. Видиш как се показва между... Ние сме си също. Аре, махай са. Когато му се листва очите и той се страхува. Да, знам, защото те са го ползвали на едни светлини. Са го измъчвали на едни. Бързо бягай. Що? Сляни ме Пъти море. пак да дойде. Те няма да дойде пак. Намерихте ли яйцата, бре? Да. Паднаха ли са където? Ние не сме ги взели. Хайде, бабо. Ето Боре. Не знам, защото ти смашката. Хайде, Боре. Ей, баби, ела тук ти сега. Ние ще чакаме и тук. Война ти и Борко да се оправят. Излизай! Излизай! Ще го отвориш ли? Ще затворя. Кой ти каза да ми пипащи в джоба, бе? А? Виждате къде. Ще те смачкам. Яла, че тук ли е? Идваме, яла. Сриди го. Чакай да заключа колата, бре. Присъди, няма да ги изпуснем, бе. Ето тук са. Може да го отвориш ли най-накрая? Някой ден може ли да се отвори сега? Шоколада ти се падна. Ето баба. Три шоколада да видим. Горе, какво се падна на тебе? Аз го имам вече. Имам го. И с скелет имам. Веднага да ми се оправи телефона. Веднага. Кога бръкната го извади, бе? Ух, ще те причукам. Читър. Хитър. Много си хитър. Давай, чакай да го, да махна. Изключи го и после го включи пак, за да видиш.